Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за процедурата по ускорено освобождаване на стоки, именно Fast Track процедурата, при която митническите органи осигуряват една приоритетна обработка и ускорено освобождаване на стоки. Това е възможно, когато операторът има добра митническа история, не е допускал нарушения на митническото или финансовото законодателство, регистриран е като митнически оператор и икономически оператор и е получил разрешение за опростена процедура. Основната цел на тази процедура е да се намали времето за престой на стоките на митница и съответно да се доведе до свеждане на ситуациите, при които могат да се стигне до финансови загуби на самата фирма. Тя е особено полезна за фирми, които внасят или изнасят метални изделия, електроника, сигнално-охранителна техника или други стоки с изключително висока стойност или кратък срок на доставка. Как протича самата процедура? Процедурата протича с подаване на електронна митническа декларация преди пристигането на стоката или веднага след това. Автоматизиран преглед, проверка в системата на Агенция Митници и риск анализ, ако няма основания за физическа проверка и контрол, стоката се освобождава незабавно и съответно вие получавате уведомление за освобождаване. Консултация с адвокат може значително да ускори този процес на одобрение и внедряване на тази процедура във вашата дейност. Вие бяхте с адвокат Кавазова.